Екранизации на загадъчни дестинации, които ни потапят в буйни приключения и с най-мистериозните кътчета на България. Обективът на камерата на влогъра Слави Панайотов The Clashers показва пътя до там, където историите преминават от реалност към предания и легенди. Един своеобразен пътеводител от изцяло нов тип към магичните кътчета. Попадаме на загадъчни дестинации, като свещения триъгълник на Родопите, например. Озоваваме се на Белинташ, мястото на живите, Караджов камък, мястото на мъртвите, Кръстова гора, мястото, където боговете се срещат и къде ли още не. За Слави всичко това започва като на игра, буквално. Играх една игра още от нейното излизане и с годините станах доста добър. Да кажем топ 10 в България, доста напред и в света. И тя е много нашумяла игра и гледах така, когато седнем дори в парка някъде, деца, възрастни отварят си и играят и викаме, аз съм толкова напред, гледам и че правят грешки, що да направя един YouTube канал и да почна да показвам стратегии, армии, как се атакува, как се прави базата. И общо заето първите ми видеа бяха свързани с гейминг. То канала в началото беше изцяло за игри и гейминг. И така постепенно от игрите Слави преминава към нещо по-различно. Красотата и богатството на родната природа. Влогърът води публиката си към едни от най-енергийните локации на България, като обогатява разказите си с лични и забавни истории. Хората се радваха. На мен пък взе, че ми хареса да обработвам видеата, да седна на компютъра, да си правя разни ефекти. Научих се, абсолютно самоук съм за всичко. Днес Слави The Clashers показва факти и не забравя да грабне вниманието на последователите си с известна доза загадъчност. Такава и последната хитова книга на влогър от поредицата за мистериите на България – 50 невероятни места в България. В първата книга, Топ мистериите на България, описах най-мистериозните пълни с легенди места. Тук е малко по от този тип, който по-скритите, по-непознатите места, които са страшно красиви и трябва да са известни. И може би това е целта на една от целите на книгата, освен нали малките да четат и да пътуват и да преоткриват България, защото това е пътя към това да опознаеш и да обикнеш и да останеш най-вече тук. Той каже много интересни видеа, невероятни факти, много интересни книги е създавал и сега чакам за автограф. Аз съм научил много неща от неговите разкази, много неща за България, за света. Разбрах много факти, които ме впечатлиха и искам да продължавам да ги търся и да разузнавам за тях. Реших да разкажа за Шишенци. Това е село, води се, че е изоставено за една нощ. Поне така разбрах от Слави. И казва, че стават паранормални неща, че се чуват като сватба през вечерта. И най-много ме впечатли факта за J1407B, която е планета с пръсен 200 пъти по-големи от тези на Сатурн. Последователите на влогъра наминават вече 1 260 000. Книгите му съдържат познавателна информация, поднесена с настроение под формата на инфотейнмент. Наскоро си разлистих едно от копията и пак се върнах към 2015-16 година, когато посетих най-екстремната екопътека. Тя е в Родопите и даже са си я кръстили. В Родопите много обичат, когато нещо е по-странно и мистериозно, да го кръщават дяволско. Нали, дяволска пътека, дяволски мост имаме. Всичко е дяволско, както и Божите очи, Божи мост. Нали, двете крайности винаги свързани с религията и традициите. Но дяволската пътека специално е много интересна, защото тя е по-екстремна, страховита, минава се през едни мощчета, едни отвесни скали, водопади, скрити, надолу, нагоре. Така, заедно с Слави Панайотов, научаваме на усетно и по забавен начин и за необяснимата сила на храма в Златолист, например, за вкаменената гора на 30 милиона години, за древната пирамида на Траките, за вратата, която води през вековете, за най-стария манастир в Европа или за бялото злато на Овеч.